12 градуса достигна максималната температура в Шумен днес. Утре ще е предимно облачно. Вятърът ще е слаб от изток и югоизток. Максималната температура ще бъде 13 градуса. В сряда отново ще е облачно. Вятърът ще е слаб от югозапад. Температурата слабо ще се повиши и ще достигне до около 18 градуса. В четвъртък ще бъде облачно, ще вали и дъжд. Максималната температура ще бъде ниска – 11 градуса.